Две са доброволките, които работят на терен в Добричка област, като за всяка кампания инцидентно се включват и други млади хора. Инициативата ни днес е свързана с едно от посещенията на всички деца от институции, които правим за регион Добрич. До миналата година, когато направихме и първото си посещение тук, бяхме гражданска инициатива. От тази година си имаме вече регистрирано сдружение Операция Плюшено мече, като до сега функционираше цялата система чрез Фейсбук. От тази година си имаме собствен сайт. Подобно на дядо Коледа, младите дами изпълняват детските желания. Свързваме се с всеки един директор на институция, изискваме списък с първото име на детето и какво желая то за Коледа, когато, разбира се, позволява детето да си пожелае нещо. И намираме абсолютно безвъзмездно дарители, които да дарят желания подарък. Оговаряме си посещения и правиме този празник възможен. 200 са дарителите в настоящата кампания от цялата страна. Освен децата от СНСТ, подаръци получават още мълчуганите в Дома за медико-социални грижи в Добрич, помощното училище в Каварна, дневния център за деца с увреждания в село Стефаново. Освен индивидуалните подаръци, от сдружението осигуряват и дарения за общи нужди, като велоергометър, сух басейн за деца с церебрална парализа и други. Добре дошли в Piano Bar Melody. Вече 10 години ние работим за вас. Вече 10 години клиентите са най-важни за нас. Модерен, позитивен дух и ретро вдъхновение. Тук всяка вечер е неповторима. Piano Bar Melody отново с изненада за вас в края на всеки месец с томбола с награда. Всеки поръчал бутилка вносен алкохол може да спечели уикенд за двама край морето. Piano Bar Melody – едно спонтанно изживяване. Наситено с червено и черно при лична доза висококачествени напитки. Piano Bar Melody – завладяващата страст на музика, изпълнена на живо. За вашето добро настроение ще се погрижат група Стар, Пламен и Силвия, Нели Грегори, Краси и Матей. Piano Bar Melody за вашето муминско или ергенско парти, рожден ден или просто място за разпускане с качествена музика, добри напитки, загадъчна обстановка и гостоприемен персонал. Заповядайте в Piano Bar Melody.